Здравейте, ние сме Der Hunds. Вие гледате Music Space TV. Здравейте, фенове на Music Space TV, аз съм Антония Антонова. В момента тече тънка червена рок седмица в София. Около мен са Der Hunds. Моля, представете се на нашите зрители. Привет. Вие кой сте? Аз съм Фидлер, барабанист на групата. Аз съм Миро. Боби косатката, вокал и китара. Аз съм Вили, китара. Така, 50% от вас се назовават косатката и мравояда. Освен това, очевидно в заглавието на вашата група, името, не заглавието, на вашата група има нещо кучешко. Обяснете, да, откъде е тази анималистична вълна при вас? Така се получи, няма никаква насоченост специална, просто обичаме живота. Игра между английски и немски, това е. Но кучето означава в общини. Но като свирим сме зверски хуни. Утре вече ще го ядат. Но можеше и The Longers да се казваме, ако не беше той. Животните от корицата на албума ви Blue Animals повече тъжни или повече сини са? И защо така? Според мен са по-грънч. Така сме се опитали да ги направим. Но всеки да го разбира както иска. Това сме го оставили на слушателя да го избере. Животните в България тъжни ли са принципно? За съжаление, да. Защо? Това е много сериозна тема. Има защо. Значи, според мен, хората, за съжаление, са тъжни и то се предава това по някакъв начин. Какво има във вашия албум, какво включва той и къде могат да го намерят? Включва 10 авторски парчета, алтернатив метал, може би така се получи. Искахме да е малко по-рок и грънч насочено. Няма значение, ще го чуят хората, който иска. Включва 10 парчета, може да го намерите в някои от по-известните столични рок магазини. Нещо ново предстои ли? Нещо ново предстои, евентуално записи в началото на следващата година. Ще направим едно EP. В средата на декември месец съм. Der Hunds ще направят един зверски път в строежа, ако не се лъжа. Нещо друго искате ли да кажете на нашите зрители, така да споделите каквото ви идва отвътре, да пожелаете или каквото и да е? Много искаме да ви благодарим на Music Space, на TV, на организаторите на тънка червена рок седмица, Стефан Ячо, супер пичове, евала за ентусиазма. Просто нямам думи. Благодаря ви много. Това бях аз, Антония Антонова, заедно с Der Hunds. Продължайте да ни гледате и бъдете щастливи!